Общо 564 са местата в самостоятелните детски ясли и яслени групи към детски градини. В сравнение с предходната година броят на местата намалява с 41. В градовете детските ясли са 13 с 458 места, а в селата са 6 с 106 места. В областта самостоятелните детски ясли разполагат с 192 места и са обслужвани 131 деца, а яслените групи към детските градини са с 372 места, като са посещавани от 290 деца. През изминалата година в детските ясли и яслени групи са постъпили 354 деца, или с 91 по-малко в сравнение с предходната година. В края на годината за отглеждане и възпитание в детски ясли в област Кюстендил остават 421 деца. Според данните на статистиката, по основно трудово правоотношение в детските ясли работят 109 медицински и други специалисти, които отглеждат, възпитават и обучават децата. Медицинските специалисти по здравни грижи са 64, като 84,4% от тях са медицински сестри. Немедицинският персонал, който се грижи за обслужването на децата в детските ясли, е от 45 човека.